Нашата група казва се Explicit. Трима от групата, поне сме 4, се познавахме от преди и след доста време усилия успяхме да съберем състав, който в момента не е същия, както преди 8 месеца, когато сме събрахме, понеже се наложи да минем през няколко соло китариста и сега вече сме на третия, с който се надяваме да се задържим. И поради различни проблеми трябваше да се разделяме с предните. Аз съм ритъм китарист и вокалист, казвам се Симеон, басиста ни се казва Явор, барабаниста Стивън и соло-китариста Борислав. В момента наблягаме върху писането на наши авторски парчета, но също така правим кавъри на групи като Металика и подобни метал групи в този стил. Впечатляващо е, че вие сте група от много скоро, а вече имате собствена продукция, имате издаден сингъл. Да, в музиката ти трябва много време, въпросът е да имаш нужната мотивация. Практически всъщност песента трябваше да е много, много отдавна готова, даже още лятото, но точно тези идващи и заминаващи китаристи не забавиха доста с записа. И в крайна сметка самата песен, както може да се види и в клипа, я записахме само 3 от групата, защото тогава всъщност нямахме соло китарист и нямаше просто как да чакаме. Имате и клип, всеки може да го види на вашата страница във Фейсбук. Песента е напълно авторска. Самата песен е готова като композиция, може би още от началото на лятото, но записите започнаха някъде към началото на учебната година. Песента е чудесна, аз се слушах няколко пъти до сега. Определено съм рок фен, метал фен, така че много ме грабна. Радваме се. Ще я пуснем след малко и на нашите слушатели. Кажете ни обаче сега, вие откъде се познавате помежду си, членовете на групата? Вие също ли сте възпитаници на математическата гимназия Баба Тонка в Русе? Аз само съм в момента възпитаник на МГ Баба Тонка. Другите ни членове, Явор и Стивън, са от английската гимназия в Русе. Борислав учи в Русенския университет. Разбрахме, че тази песен, този сингъл, заедно с инструментал към него, бихте искали да участва в кауза. Да ни кажете малко повече. Каузата е и на училището, в което вие самият учите. Да, то всъщност е фондация, нарича се Математика на бъдещето. И всъщност тези пари, които ние събираме и даряваме, отиват да помогнат на деца, които имат потенциал, но поради някаква причина нямат средства да развият този потенциал. Примерно, ако едно момче е стигнал вече до международен кръг на някакво състезание, примерно в математика, и трябва да отиде в Хонг-Конг, но парите за билетите и за престоя, за храната, за всичко са доста непосилни за човек с така средна заплата. Голямо перо и за семейството му, да? Да, и просто понеже държавата не се погрижва за тези работи и трябва да има такива фондации, към които хора даряват пари, за да можем да се оправим някак и да дадем шанс на тези деца да си изявят пълния потенциал. Много е хубаво това, че каузите не спират и че вече има деца от гимназията, които са получили финансиране именно за да покажат своите математически способности и своите заложби. Да, фондацията е сравнително скоро основана, но вече има значителен брой дарители и се надяваме да може все повече деца да изпращаме на състезания извън страната. А какъв е вашия принос? По какъв начин точно всички, които искат, биха могли да помогнат и чрез група Explicit? Всеки може да отвори нашата Facebook страница и да ни пише, да заяви един или колкото желая сингъла да закупи. Цената е 5 лева и половината от печалбите отиват за въпросния фонд Математика на бъдещето. Как приемат вашите преподаватели идеята? Повечето им преподаватели не знаеха изобщо се занимавам с музика, така че им дойде като доста изненада, но приятна изненада определено. Какъв е вашия профил? Вие също ли сте един от математиците, които биха искали, които ходят по състезания, които участват в фундацията? Аз съм в математическа паралелка, но ходя на състезания по физика, за което всъщност този фонд също ми помага, като плаща транспорта за автобуси, влакове и какво ли не. Това е прекрасно. Наистина нещо много хубаво, един заразителен пример. Надяваме се и другите училища, като чуят сега в национален ефир, да почерпят опит от вашата прекрасна идея. А кои са каузите още, в които сте участвали, свързани именно с дейността на фундацията? С фундацията всъщност това не е първата връзка с тях, но се надяваме в бъдеще да организираме и други инициативи, с които да помогнем да съберем средства за въпросната фундация. Но не за пръв път нашата група се занимава с благотворителност. Към края на миналата учебна година участвахме в благотворителен концерт на Младежка банка, която е организация, която финансира младежки проекти. Да. В края на януари, точно на 30 януари, в зала Русе ще имаме концерт, който е отново благотворителен,
за деца, които са загубили майките си. Прекрасно. Наистина много ви се радваме. Инициативни млади хора, много интелигентни и супер талантливи. Това, което чухме от песента, след малко ще пуснем и на нашите слушатели. Ние очакваме от вас албум. Работите ли по въпроса? Работим по въпроса усилено. Албума се очаква по някое време до година. Ще се опитаме да направим клипове за колкото се може повече песни. Повече авторски или авторски и трибют? Предполагаме, че ще са нещо от сорта на между 6 и 7 авторски песни и евентуално един кавър. Мислите ли вече за заглавия на албума? За заглавия на албума е твърде рано да се каже за сега, но при първа информация ще споделим в нашата Фейсбук страница. Вашите пожелания към всички млади хора, които намират идеи в себе си, талант, реализация, лесно ли е да се става доброволец, лесно ли е да участва човек в кампании и да организира такива? Ако човек иска да постигне нещо, единственото, което му трябва е мотивацията и желание. Ако дори да имаш физическата възможност да направиш нещо, ако нямаш стимула, мотивацията, ако нямаш вътрешното желание, просто няма как да стане както трябва. Конкретно за музиката и за благотворителността, според мен, първо да кажа за музиката, това е едно страхотно занимание, много по-добре, отколкото да си губи някой времето пред компютъра или пред телевизора, защото всъщност музиката ти развива креативността и също така практически няма момента, в който да ти е скучно, защото в момента, в който нямаш какво да правиш, веднага грабваш инструмент. За благотворителността абсолютно всеки може да участва. Независимо дали си музикант, дали си обикновен човек или каквото и да правиш, всеки може да допринесе някак за благотворителност. И определено едното на другото не пречи, математиката на музиката и обратно също. В никакъв случай. Но благотворителността всеки може да участва. Ако не може да допринесе с пари, винаги може с някакви действия да помогне на хората. Разбира се. Успех пожелавам тук нататък с музика или с математика? По малко и от двете.